Казвам се Еми и съм сертифициран фитнес инструктор, както и диетолог. Занимавам се професионално с това вече над 15 години. Иначе аз самата тренирам от 17 годишна, вече съм на 45, което значи, че над 28 години аз самата спортувам и се храня здравословно. Определено това за мен се превърна в религия и начин на живот. Стремя се да възпитавам така и моите деца и мога да се похваля, че ми се получава, което ме прави много горда. Тоест разбрахте, че аз съм превърнала своето хоби в работа, която обожавам. И това усещат моите момичета, успявам да ги накарам да превърнат и те това в начин на живот, помагам им да постигат по-добрата версия на себе си, да повдигнат своето самочувствие и ние наистина изграждаме една страхотна връзка, което много ме радва. Като цяло работя в една определена фитнес зала, не посещавам други обекти и тези дами, на които им е удобна локацията, идват при мен. Там тренираме сутрин. От 7 часа до към 11 съм в фитнеса и ние работим за постигане на нашите цели. Разбира се, изготвям им и хранителните режими, които през определен период от време аз така засичам техните мерки и адаптирам според напредъка или пък според застоя. Това правя и с дамите, с които работим онлайн, тъй като сещаш се, че самата локация, където ходя в тази зала, не е удобна за всички. Аз имам клиенти, които са от други градове и села на страната. Освен това, с много дами работим, които живеят извън България, на други континенти даже, което много ме радва. И нашата опция е само онлайн. Как протича това? Всяка вечер те получават видео в Viber или WhatsApp, на което приложение е удобно за тях. И така изпълняват това, което съм им изпратила на следващия ден в удобно за тях време. Именно поред тази причина пускам тренировката вечер, да може да бъде достъпна за тях и да изпълнат на следващия ден, когато им е удобно. А не в последния момент да ме чакат за видеото, аз примерно да не мога да реагирам на момента и така пък да изпуснат тяхното свободно време за тренировка. Така, дали ще тренират в къщи или в фитнес, те имат право на избор. Просто аз се съобразявам с техните желания и възможности. Много от дамите имат малки деца, нямат така времето или пък нямат удобна фитнес зала наблизо, което за тях е пречка и се налага да тренират само в къщи, други пък предпочитат да ходят само в фитнес, а пък има и такива, с които реагираме според техните възможности. Просто винаги ми казват, Еми, днес съм вкъщи, утре съм в зала и аз напасвам техните тренировки и ги адаптирам според желанията и възможностите им. Тук ще спомена нещо, което смятам, че е голям бонус и изгражда така една връзка между мен и моите момичета, което помага да постигаме резултати. Ние имаме непрекъснат контакт. Тоест, когато каквото и да има, те винаги могат да ми пишат, да ми звъннат, аз реагирам, връщам обаждане, връщам така отговор в нашия чат, дори на момента да не мога, винаги при първа възможност аз се свързвам с тях и обсъждаме това, което се налага. Освен това, тренировките, които получават, не са някакви, примерно да речем един готов линк с 5 тренировки, който аз им изпращам и до който те имат достъп само докато тече абонамента, който е месечен. Плаща се месечна карта и в този един месец, абсолютно всяка вечер, моите клиенти получават различно видео с тренировка, която трябва да изпълняват. Няма случай, в който да им пратят 2 еднакви тренировки, примерно направи тази от тоня ден или така да се повтарям. Няма такава ситуация. Винаги имат ново видео, което остава на тяхно разположение и за в бъдеще. Което значи, че дори само за един месец всеки получава по 30 тренировки, които може да ползва и за напред. Не е линк, пак повтарям, до който имате достъп само в периода на абонамента. Смятам, че така е коректно, че така трябва да бъде и това е нещо, което хората определено оценят и харесват. Ще спомена друго нещо, което много ме радва. Когато започна работа с някоя дама, много пъти се случва така, че след това тя ме пита дали може да започна да тренирам и нейния съпруг, което е направо страхотно. След това пък
тъй като съм изготвила режим, тя се храни здравословно по него и става така, че вкъщи цялото семейство, дори и децата започват да се хранят така, както трябва да бъде. Изготвям режими и за децата на моите момичета, което просто е наистина една голяма гордост за мен. Нещо, което много ме радва. Защото смятам, че тези навици трябва да се градат наистина, когато така детето е още в една по-ранна възраст, за да може в бъдеще за него да стане начин на живот. Друго, което много ме радва, е това, че аз определено, малко нескромно може да ти прозвучи сега, но определено мога да се похваля, че съм един от фитнес инструкторите в нашата страна, които постига така много добри резултати със своите момичета. Те са просто многобройни. Това е феноменално и за мен самата. Аз винаги им казвам, че както те ми споделят, че зареждам тях и ги мотивирам, процесът е взаимен, защото пък техните резултати, когато ги виждам, че стават по-красиви, с по-голямо самочувствие, постигат целите си, променят живота си, това мен просто ме кара буквално да летя. Много ми е кеф. Много готино ми става и винаги така обичам да им споделям, че наистина и те са моята мотивация. Това да видиш как помагаш на някой да започне да обича себе си, да се променя към своето по-добро аз, да открият, че пътя към промяната не е наказание, а един огромен подарък за самите тях. Нещо, което те самите трябва да направят за себе си. Просто са длъжни да го направят. Всяка жена, всеки човек е длъжен. Защото здравето, силата, самочувствието се изграждат с малки, нежни стъпки, а не с насилие. Това съм аз, това работя, с това се занимавам и чак сега, както ти казвам, това работя, аз дори не го приемам като работа. За мен е едно огромно удоволствие. Наистина са щастливци тези, които са успели да превърнат своята страст, своето хоби в работа. Това е просто, не знам, феноменално.